В миналия епизод на Студио Пълна драма 14 тинейджери, един наистина пленителен водещ, стара филмова площадка и ужасно много мангизи. Качинг! О, а споменах ли дистанционно управляваното чудовище? Обичам това шоу. Някои се справяха по-добре от други. Оуен си спасяваше живота, но не стигна много далеч. Яде реквизит вместо храна и грабна наградата да избира пръв каравана за актьорите. Изненадващо той посочи грешната. Но надеждата за победа на момичетата бяха смазани, както и спалнята им. Кой ще бъде с една стъпка по-близо до желания милион? Вижте шоуто, за да научите всичко интересно от Студио Пълна драма! Мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моят ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да. На всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда да стана. За мене, световната слава. За мене, световната слава. Не задържите опашката, гълъбчета! За мен повече яйца с бекон. Не спирай, готвач! Бях забравил как се огладнява от глупавото разписание на Крис. Вярно е. За ужасната храна на готвача бях готова човек да убия. Нищо лично, готвач. Не се обиждам. Ето филията ми, но е прегоряла, Гуен. Съдейки по тази фигура, май въглехидратите ще ти дойдат добре. Смях. Искаш ли моя тост, Гуен? Благодаря, но от врага не бих взела дори тост. Врагове? Ние не сме врагове. В тази игра всички сме врагове. Само без нас, с Гуен. Аз винаги ще й помагам. Сигурен съм. И аз го чувствам така. Ще ви го припомня, когато трябва да си поделите парите. Това е толкова нередно. Ужасно нередно. В битка слагам кетчуп на всичко. Така не мисля за опасността. Лакът ми е с цвят опасност. Не е ли готин? Велик е! Сивото определено е твоя цвят, момиче. На мен не ми слагай яйца с бекон, готвач. Ще хапна от тези сини сливи в купата. Какво? Моят стомах ми създава проблеми, откакто изядох стиропорената храна. Тежестта направо ме съсипва. Хайде, коренче! Не ме проваляй, моля те! Чух звънеца! Вече настъпи ден втори в Студио Пълна драма. Всеки път ли ще го правиш? Да, ще го правя. Добре. Днешният филмов жар – извънземни. Нашите нещатни сътрудници доста поумуваха какво прави един филм с извънземни успешен. Готвач? Има 3 основни закона. Извънземните искат да превземат света и създават бебета извънземни. Хората се бранят. После се намесват военните. Йо, Крис! Хонорарът ми къде се бави? Той е в пощата. Днешната задача е да намерите яйцето на пришелеца и да го донесете преди майка му да е разбрала за това. Двамата най-бързи ще си изберат отборите този сезон. Никой не разбира повече от мен от извънземни, прощавайте много. Колкото по-тъмно, по-добре. Ще пасирам злите извънземни и ще ги излапам за закуска. Супер! Филмът Извънземни части ми е любимият! На мен също! Гледала съм го 27 пъти! 53! Трудно ще те победя.
Но си имам талисман за късмет. Обичам сцената в извънземни части, където правят пришелците на коктейли. Дори си купих гердана. На мен ми харесва онзи, където хващат правителството. Водете ме при лидера си. Трент, определено ще се провалиш. Но филмът е хубав, нали, Гуен? Хубав е. Доста ми е неловко. Йо, Крис! Имате ли чудовище с лазер за извънземната майка? Не точно. Че каква слус е това? Гримьор! Служете още слус! Мразя живота си. Това са GPS-ите ви, в които има карта на снимачната площадка. Намерете извънземните яйца, но внимавайте, защото днес готвача ще ви пъкне в менюто си. Хей, следвайте ме! Познавам пришълците. Аха, отвличали са ме много пъти. Тук имам проследяващо устройство, виж. Много ли боли? Когато хълцам. Ау! Усетихте ли го? Сякаш тук има нещо студено като лед, лишено от душа. Ей! Ха-ха-ха-ха! Сега ще видите! Аз вече обясних на тази малка попова лъжичка, че между нас няма да се получи. Майче не може да превъзмогне сочната лешона. Сигурен съм, че лешона не ме е забравила. Виждам начина, по който ме гледа. Имам чувството, че ме изпива с очи. Нейните хубави и кафяви очи, като два шоколадови бадема. Оу! Как така само ние сме на екрана? Къде е готвача? Как влезе в нашия отбор? Все още няма групи. Има само един път, по който да вървим. Въпреки, че Хедър може да е много зла, не е нужно да й отвръщаме със същото, нали? Буда казва, можеш да отведеш овца до водата, но не можеш да я направиш добра. Колко дълбоко мислено. Охо, да, първата! Подушия! Простете. Какво е това? Откакто ми свалиха скобите, вече не издавам този звук. Крис! Те ли си? За всичко винаги винят мен. Сигурно е готвача. Ще бягаш ли или ще опухаме извънземните? Да опухаме пришълците! Трент, някакви идеи? Да, нека да опухаме пришълците! Добре, кой ще влезе първи? Само след теб, мой! Влизай, готи, настоявам! Не се бой, Изи! В безопасност си! Аз съм калейдоскоп. Ескоп на галено. Да, сър! Ескоп, сър! Добре, аз съм готов. Мамо, ако ме чуваш, продай картите ми от лимитираната серия. Ще ти донеса доста сухо! Не съм страдала 8 години, докато носех скоби и пръсках слунка. Да не говорим за подигравките, за да се скрия от живота. Браво, момиче! Пази се, извънземен готвач, защото идва Пет! Това били Бриджит и Джеф. Да, на вас двамата не ви ли писва да се мляскате? Отрицателен отговор. Достатъчно се мотахме. Налага се да открием яйцето. Не се тревожа за готвача и извънземния му костюм. В миналия сезон стигнах до финал. Знам какво прави и го правя отлично. Чудесно е, че сме строени с една редица, а? Да, готови сме готвача да ни хване един по един. Трябва да поработим над стратегията си. Да се махаме от тук! Но къде ще отидем? На север става, на изток не, на запад май е най-добре. Как да успоря това? Дори не бих могла! Според картата, инкубаторът е на изток. Извънземните яйца винаги са в инкубатор. Да, вярно е. Нека е изток.
Къде си мислите, че отивате? С вас? В инкубатора. Съжалявам, но вече сте сами гургулички. В филмите с пришелци първо си заминава влюбената двойка. Изключено е Ромео и Жулиета да ми провалят шанса да грабна 1 милион. Това е, бейби. Дано свърши бързо. Това е най-романтичното нещо, което някога съм чувала. Хора, събудете се! Ако не се обединим, ще загубим мисията. Кой е с мен? Трудно е да се каже. Това да бъдем с теб включва някакъв съюз? Ти не ни допадаш. Добре, забравете с мен. Кой е на вид да върви до мен? За да преследваме заедно една цел, без това да включва съюз. Така вече става. Брой и мен. Някой чу ли това? Може и да не съм най-хубавият тип, нито най-модерният, нито най-силният, но са ме били толкова често, че всичките ми сетива са много изострени. Винаги усещам, когато нещо приближава. Никой не може да ме пипне. Прати поздрави на вечността. Ударен съм! Ха! Време! Вземи мен! Много те моля! Спешен случай е! Благодаря! Благодаря! Пазете се! По-бързо! Не! Вече не вярвах, че ще успея! Но моето коремче никога не ме разочарова! Отлична работа, братле! Май има и още! По-бързо! Аз няма да се предам без бой. Гигантски торен бръмбъртъкъв гущер. Все тая! Някой тук няма да си тръгне чист. Това пушка за пейнтбол ли е? Ето, супер пушка за пейнтбол! Яко, обичам игри. Добре, сега ще ви оставя да се разберете. Щом се справям с полярна мечка в ръкопашен бой, няма да ме спре емоционално съсипан готвач в костюм за Хелоуин. Кого наричаш готвач? Пак ли? Мислех, че си мъртва. Да, случва ми се. Добре. Какво беше това? Къде са червата? И кръвта? Аз ще се справям. Трябва по-често да нося камуфлажни дрехи. Някога и аз преживях такава любов. Това ти е за онзи път, когато сложи лаксатив в сладките ми. Ще тичате до тоалетната само от недопеченото ми месо. Перуката! Не гледайте! Откакто ме обръснаха предния сезон, косата ми расте само тук-таме и то неравномерно. Вече опитах всичко. Лосиони, лазер, също традиционна медицина. Жалък шаман! Как се озовахме тук? Ако знаехме това, нямаше да се загубим. Колко си умен, Джастин, и хубав! Жестоко парче! Не ми се ще аз да ви съобщавам лошите новини, но това може би е капан! Спецефектите здраво ни куцат. Гадост!
Това е толкова готино! Да го гледаш е по-готино. Знаете ли, моделите също са хора. Ние само ги зяпаме, но и те имат чувства. Като всички просто смъртни. Имат своите мечти и надежди. Моята мечта е да се омъжа за Джастин. Мама твърди, че ако се концентрирам много силно, един ден всичките ми блянове ще се сбъднат. Еха, изглежда толкова истински. Охо, пихме ги! Да! Не бързай, здравеняко! Предстои ни да занесем яйцата в базата. Бързо, пусни ме долу. Жалък пластмасов реквизит. Спасявайте се! Внимание, граждани! Армията е тук, за да ми предпази от опасността. За съжаление, не може да ви оставим да си тръгнете с извънземни яйца. Но ние трябваше да вземем яйцата, нали така ни каза? Да, истина е. Залегнете! Добре, че не трябва аз да го чистя. Значи ли, че изгорях? За един брадва, за друг сватба и повече пари за мен. Охо, този път отпаднах. Дънкън винаги се държи като голям куражлия. О, косата ти е нагребен. О, ти си толкова корав, братле. Да, гелът е страшно мъжествен. Хубаво е, че Гуен натри носа на Дънкън. Супер готина е. Бих сторил всичко за нея. О, не! Извънземните яйца! Аз поемам! Не, аз поемам! Гърданът ми! Няма го! Готово! Знам, че ще прозвуча като женка, но се развълнувах, когато Трент предпочете гърдана пред яйцето. Друг мъж би избрал яйцето. Аз лично бих избрал яйцето. Съжалявам, че изгуби яйцето. Благодаря, че спаси гърдана ми. Искам да го задържиш за късмет. Отива ти. Женка! Честно казано, и тримата положихте огромни усилия. Но пак сте губещи. Не бързай толкова, Крис. Изглежда късметът ми се обръща към добро. Гуен, ще се срещнем в базата. Другия път ще те пипна. За нищо ли не те бива? Къде ме чекат? Веднага си ми дай парите! Имаме си двама победители. Единствените ни победители. Останалите сте гола вода. Като победители, Гуен и Трент могат да си изберат отборите. Тоест, те ще се състезават един срещу друг този сезон. О, готин! Не! Сигурен съм, че не очаквахте това. Сега предстои да отсвирим двама участници на церемонията по връчването на Златния Крис. Да, добре ме чухте. Казах двама. Днес си падам по числото 2. Явно е вторник. Да, не пиша сценария за шоуто. Дойде време да гласувате. Под седалките си ще откриете устройството за гласуване. Натиснете бутона на човека, когото ще изгоните. О, и без надничане, защото... На-на-на-на-на, хей, с Богом! Гласуването приключи. Ако ви връча Златен Крис, значи, че сте спасени. За сега. И Златен Крис ще бъде получен от Трент, Гуен, Харолд, Дънкън
И Изи. Ескоп. Добре, Ескоп. Линдзи, Джастин и Бет също са спасени. Както и Оуен. Мой човек. Благодаря, Крис. И благодаря, готвач, че ме спаси вместо сушените сливи. После са Диджей, очудващото Хедър и най-накрая за днес Лешона! Сбърках. Но, струваше ми се, че ни харесваха. Да, само че в минало време. Знам кой ще изхвъркне тази седмица. Две думи. Бриджит и Джеф. Поне пак ще бъдат заедно. Последни думи? Вървете в някой хотел. Кого ще изберат Трент и Гуен за отборите си? Изи някога ще реагира ли на своето истинско име? Оуен ще получи ли най-сетне обяд? Благодаря! Не пропускайте следващия вълнуващ епизод на Студио Пълна драма! Обработка Студио 1+1. Преводач Вилма Карталска. Режисьор на дублажа Ваня Иванова. Тон режисьор Нетко Гигов.